Здравейте, бройци! Вече сме 3 януари 2014 година. Използвам случая да ви поздравя по случая настъпването на новата година и да ви пожелая най-вече здраве и още много успехи на нашия любим отбор. Много победи, нека бъдем отново заедно по стадионите в България. Днес приключи третия последен етап от коледно-новогодишната игра, организирана от Берое. Вече изтеглихме двама печеливши и знаете процедурата, заради това веднага бързам да пусна имената на позналите да се разбъркват. Преди няколко дни ви попитахме нещо свързано с официалния сайт на клуба, който стартира на 1 март 2013 година. И заради това нашия въпрос бе провокиран от този факт. Колко статии са, колко новини по-скоро са излезли в официалния сайт от 1 март до 26 декември, включително в официалният сайт, верният отговор е 905, което прави някъде около 100 на месец горе-долу, вие може да си ги сметнете по-добре. 242 от вас взеха участие в играта, а 53 мадуши познаха верният отговор. След малко ще изтеглим печелившият, който ще също ще получи фанелка на любимия отбор. И това ще бъде Десислав Тенев, който е познал. Честито на Десислав. Очакваме Десислав да се свържи с нас на електронната поща през kleomba.bero.bg, за да разбере как може да получи своята награда. Честито отново и това беше. Надяваме се, че с тази игра сме провокирали вашият интерес и така сте се забавлявали през по време на празниците. Ще се видим отново на стадионите. Всичко добро ви желаем!